тренирах добре, обаче така нещо без якия ден се ме мръзна. Сега ако имаше някой да ме фърли, а това не, дия ден, море. Я да видя. А, не. О, господин Карбовски, здравейте, много ми е драго. Ще моля ме фърлите тук до едно место, че малко потренирах нещо да не мастим. Това са и тренировките на Филип Бричка, нали? Но Джей Лено беше, нали, добре, не за друго. Нали? Аз не ма стана Джей Лено, обаче винаги съм искал да имам неговия автопарк. Нали? И аз поне да го покарам. Да. Значи... А ти и да го покараш. Нахална история. Да. Нали? Качвам се. Айде, качвам се. Вързам и сега с Карбовски да видим си поговорим, какво ще кажи. Опа! Много луксозничко. Коланче да сложиме. Еми карай тук направо, аз ти казвам къде да ме метнеш, ако е удобно. Е така си нагласа седалката. Това от Диана Найденова си открадна, нали? Карай направо или какво беше, имаше такава продукция. Политици се возят в кола, нали? Да. И обикновено търсят да намерят по-ефтинка кола, защото техните мерцедеси, нали са? Еми не знам, те до Бричка май доста по-така от 15 години, така че малко по-рано. Ти що не интервюраш политици? Започвам. Айде да видим какво карат политиците, а не, не да излага журналистите и колко са скъсени. Аз не им разбирам на политиците нищо и под политика грам не. Не бе, нали ще покажеш каква кола карат политиците? Да, да. Еми не знам, той в България хората не обичат да показват, па обичат да карат, то малко сложна тая работа. Ти между другото книжка имаш. Принципно. Сега ще ти разкажа книжката. Мирия ми баща, Бог да го прости. На 16 години ми каза, вземи книжка, защото той не е имал книжка като млад, нали, човека. И аз на 16 години един път на изпитите скъсаха ме на руски паметник, втори път аз викам, няма смисъл. Какъв е смисъл на 16 години? Нито имаш кола, нито богато семейство, нито баща ти кара кола, нито никой. Обаче той баща ми вземи книжката, вземи книжка. Умен човек, професора, той просто знаеше какво трябва да се направи в този живот. И всеки баща за сина си трябва да направи същото. Да има книжка и да обича момичета. Нали? Разбираш ме за по-говор. Абсолютно те подкрепим, да. Така е редно. Така е класиката в жанра. Взех книжката и от 16 годишен до 26 старият ти другар Карбовски не е карал нищо. В казармата един джуган го хванах и фани окопи паднахме, защото попрехме там някакви глупости. Не, войнишка работа, нали? Я, т.е. двойно амбриране. Да, да, оп, оп, и аз по едно време падавах газ и някакви врази подскачахме, обръщахме, не сме се обръщали, не? Обаче после леко ни наказаха. Ама ще призна, че джуган не съм карал. Джуган не дей да караш, защото това не е за каране. Е, това е казар директно. Това е за война. Да може да спреш германците, като го обърнеш на пътя. До 26 скъсан студент, нали? И хората по това време едни мутри, едни мерцедеси, едни мерцедеси с очички, други с вежди, трети с рога. А пък аз седа и викам... Аз съм поет. Не ми трябва кола. На какво ти е? Ти на любов ще го караш. Ще го карам в Суен Сиград и там, нали, ще умра като млад поет. Да. Това беше плана, нали? То не се получи. Така, и първа кола? Първата ми кола е Guess Who Started the Party. Познай кой ще почне партито. Имаш такава реклама на Джони Уокър. Много ме кефи, че мога да говоря с марки тук. Всичко мога да говориш, виж, това не е телевизия, това е интернет. Значи, в рекламата на Джони Уокър имаше някакви лимузини и една червена костенурка в АОВ и рекламата беше познай кой първи ще започне партито, нали? И старият ти другар отива и си купи за 3000 марки, майко, аз бях отил в марки бреха, да, в Германия, 26 годишна кола, а аз съм на 26 години. Наборче, да. Наборче. И тя тая прекрасна кола ме вози на морето и до Русия и навсекъде и дори не се развали, освен в Русия, където аз отворих отзад Porsche двигателя. И се възхищавам. Викам си, бре, и това малко нещо, как успя да парпори и да те закара до Русе. Нали? Да. И видях една жичка така, от алтернатора ми ще стърчеше. И викам, та се извадил, бе. И я вкарах нека. И електричаря после каза... Ето това синото дет мина, то виж, че е почти същата костенурка. Електричаря каза, изгорил си цялата електрическа система. Абе, не пипай колата, като върви, ня пипай. Ау, кошмар. И от тогава започна една много особена любов, чето написах и статия в Egoist, I'm in love in my car, поради проста причина, че колата не те изоставя. Поне мене кола не ме е изоставила, кръста се, нали, не е като при жената. Тя те изоставя, па се върне, па ти изоставиш, па ти се върнеш. А колата си е верен съдружник и любовница. Това е страхотно нещо. Автомобила... Ама те жените автомобила... затова сигурно ревнуват от колите. Доста често. Ще ме интересува. Аз на тема автомобили съм гей. Разбираш, просто няма такова извращение, нали, дефинирано като пол. Да. Но е така, ако искаш да го прегърнеш една кола, трябва да я прегърнеш, защото това е твоята кола. Нали?
И оттам започва едно изкачване така по марките. Вземах 5000 долара на заем от Слави Кашеров, един много велик пич. Познат бизнесмен, нали? И си купих едно Volvo 440, мисля, че беше. Сериозен автомобил. Бял. Белия лебед, нали? Обаче аз се разбрах, че без автомобил журналист не мога да се става. Не може. Аз пътувах много непрекъснато и поне осъзнах, че за тази кола козметиките, маслото, чистачките, всичко трябва да, да не се правят компромис. Трябва да е както трябва всъщност. Връж ме изкара през някакъв сербски път, през Своги, едни такива, като подводница бех. Обаче, знаеш ли какво стана с Volvo-то? Крадяха му решетката, решетката струваше 440 лева, колкото 440 лева. Като модела. Да, като модела. И дори на старо не може да се намери. А наркоманите в центъра на София се беха научили, просто те ще ни щипки штраки я вадат и после колата излежа като без зъби. Развиш, няма решетка отпред, няма нищо. Грозна работа. И това пак говорим, нали, за 15-16 годишни коли, нали? Да. После едно... Един Wrangler. Вранглера се да, вече. Обаче нямах от джугана към американските, да, към американските човек, войници. Ами човек не иска да повтори казармата, колкото и твърдим, че тя ни е превърна в мъже, ние не искаме пак нещо да ни превръща в мъже. Ама ще отиш сега без казарма поста, много са зле нещата. Мекия пол се появи, освен нежния, нали, мекия. Да. Значи, докъде стигнах? До Вранглера, без тавана. Без таван. И аз тук си позволях в София да го свалям твърдия, да го оставям там в един гараж и да си джиткам. Обаче по-ново почна да вали дъжд, нали? И аз от кулата до Младост, телевизионното кула до Младост, карам бързо да не ме навали. Това малко смешно става, защото общо взето не беше то голям фън, в който не имаш хем кабрио. Ама това искам да те питам. По американските филми те мадамите се возят отзад, прави това, това. Тук мадамите е ясно, 16 годишен Wrangler, извиняй много, ама мадамите не е голяма. Да, ама ти беше известен журналист и те трека с теб как Костадинова да скачаш. Ама това са твоите заблуди. Не знам ти какво, с кого, как спиш и не ме интересува, обаче известността в България не е голема далавера. По-скоро... Ма преди да ме познават, всички гаджета ме харесват. А, така. След пошляха да ме познават, викат, о, тебе всички жените харесват, аз няма съм поведен. Това го викам, чакай бе, чакай бе. Това е синдрома Слави Трифанов. Да веднъж той ми разказа за това нещо. Какво като ти Слави Трифанов показава някаква жена? Ами, това съм аз. Ама тебе всички сигурно те обичат, разбираш. Тебе, кой знае колко жените чакат пред вас на изтривалката? И се вкъщи. Именно поне всички мислят по този начин, да, именно за това да, не се получава пота. Нали не беше това предаване за жени? Да. Това беше жените предаване с колите за... винаги си върват заедно. Нека да казва. Въобще няма нищо общо между колите и жените. Те са в някаква война жените и колите, според мен. Ама обичат лъскави колички, дамите. Защото е сигурно. Нито една. Всяка жена, като ме срещне, казва, искам човек с чувство за хумор, не искам. Ама това е лъска. Привидно и първоначално. Аз си вярвам. Висок, строен, хубав, ама да, нали, предпочитаме богат, красив и здрав, отколкото беден, болен и грозен, нали? Така че. Имаше един геша в нашия блок и той така беше веднага от 90-та година почна да прави някакъв бизнес. Реклама, това нова, много умно момче такова. Абе, далавераджи, пич. И по едно време той си купи АЗЛК, това е Алекото си купи. После си купи друга, после една джета. И те излезнаиме в блока, нали, защото това е после соц, веднага след соц, му казах, абе то колко коли смени, нали, не каква. Като тогава 20 години една. А то, като ги смееш, означава само едно. Просто не постигаш любовта си и най-малкото малко растеш, разбираш. Може да се каже, че смяната на автомобилите е абсолютно задължителна. Поради проста причина, че това е един промискуитет с автомобилите. Защото човек, ако мечтае, защото мъжът трябва да мечтае за машини, ако мечтае за машини, той трябва да пробва и та, и та, и та, и колите, между другото, не се сърдат и не викат ти ми изневери. Не викат, това е щастие. Е, това вече ще го запиша и ще си го ползвам, извиняй. Да. Значи точно така, колата не ти вика, ти ми изневери. Да. Просто качваш и друг. Просто иска козметика. Те и жените искат козметика. Да. Обаче колата получава козметика и бръмчи правилно. А като жената като получи козметика, почва да бръмчи на чуждо. Поправим се. Добре. След това прескачаме някакви опити да си турени френски автомобили. Разкажи ли само така, потвърди. Това. Значи, в основата си тук, когато някой каже, нали, Гърбовски обича автомобили, не. Аз не обичам автомобилите, които съм карал. Защото велики автомобили са. Спасявали са ме. Знаеш къде карам аз? Газдова или гиздова махала беше в Дупница, от сметището надолу по махалата тече една гняз, която идва от сметището и там улиците са черни и всяка кола става все едно с битуме залята. Mm-hmm.
при мен се получи така. Аз цял живот мечтая за лимузина и цял живот карам. Между това е щастливо нещастие, защото какво се оплакваш, нали, Карловски? Цял живот карам пикап. И като извадих по времето на всяка неделя, взех един лизинг там и извадих един пикап L200 от магазина. Което винаги го разказвам и на мъже и на жени. Не съм си даже и мечтал. Скъсания студент от 90-те, някъде 2000-та година, успях да се събере колев и да си вземе един за 50-60 хиляди лева, най-малкият пикап, нали, L200. С него обиколих Европа. Междуто Митсубиши L200 е прекрасна кола, обаче нещо се пукна и навръщане от Европа, почна да загрява. Главата те ми слабо место. Да, така? Главата, да. Ето, я виж, ти разбираш наистина. Не, само така съм чул. Значи това да ти отворят витрината и да изкараш нова кола, това е една така, приеми, еснавска мечта. Обаче, удоволствието от успеха, от това, че можеш да го позволиш, от това, че играчка е. Надвил си като сраф. Деца сме. Ами то не си надвил. Ти взимаш заеми в този момент и някакви лизинги, които па са голямо заробване. Докоснал си се до мечтата. Не бе, случи ми се без да я мечтая. Mm-hmm. Обаче с пикап. Нали, някои хора, младо момиче, русо, примерно, отива, отваря вратата, лимузината, Мерцедес излиза, S-класата. Това е малко вече кич. Според мен човек трябва да кара пикапи, за да може да ходи и в бойни действия, където има и на планина, и при бабите, и в циганската махала. Транспортираш на комшийката, не за друго. Шкафчето. Колко приятели са ме молили да им места това, тундрата, това беше с тундрата. Не за друго, а защото тая кола е за нашите пътища и ти дава свобода. Защото да. Тая кола ти дава свобода. Ние сме тук само в дупки, така че е редно да са джипки. Добре, френски нещо спомена, така малко ни... Бях харесал една спортна френска, не можах да събера пари. Каква е марката, модел? Peugeot беше това едно като акула, такова забрехно, каква е марката. RCZ, спортно, с две врати. Той разбира, аз тогава ще ви кажа следното нещо. Докато не организирах добре офиса си и да имаме офис менеджер, така, който разбира от автомобили, аз нищо не разбирам. Ама ето ти, в България бизнесът работи наобратно. Значи взимаш голем кредит за бизнес и първо отиваш и купуваш чисто нова лимузина. И ако останат пари за офиса и за работа, тогава. Не, при нас обратното. В момента, който се видях с някой лев така, нали, то при мен е спадове и като асансьора, горе и долу. Да, абсолютно. Първи, 12-ти етаж, това е положението. Някой път никога не избушва над 12-ти етаж, но пада и в мазето някой път. Да. Добре, сега какво правиш между другото работно? Сега ще излезем извън темата с колите. Само аз за това съм в бричка при тебе, за да разберат хората, че аз Карбовски вече е в YouTube. И понеже вие сте лидери там на мнение и като бройки, и затова идвам в това ужасяващо предаване, нали? Защото аз за автомобили нямам капацитет да говоря сега. Спорт, автомобили, икономика не съм най-големия. Сега искам да ми кажеш от кога е канала, как се казва канала, хората канала да се абонират. Канала се казва Мартин Карбовски в YouTube, да се абонират, благодаря ти, аз това винаги го забравям и да ни помогнат в Revolut и в PayPal, защото ние в момента събираме стотинки, за да мога да изградиме студио и както си трябва. Нали, хора? А все пак излиза и новия модел на тундрата, нали така? Не, аз сега. Ще ви кажа голямата ми красива тега, продавах тундрата и сега целта ми беше да отида и да си купа Range Rover и то много нахално, новия, разбираш. И тя кралицата го измислила така за най... Значи, оказа се, много са любезни от Range Rover, обаче оказа, че немат. И освен това скъпо, истина... То сега че... няма нови коли. Няма. Няма. Няма, наистина няма, аз не се шегувам. То няма въобще нови коли. И затова... Знаеш кои са най-любезни на пазара? Ще правя реклама, защото ми харесва като отида в едно... Искам не това да чуя. Твоето мнение, аз за това... Като отида в един шоурум, очаквам някой да ме посрещи и да ми каже как си, какво правиш, колко пари имаш, виж какво. Даже и в зеленчука. Не, все пак става дума за едно нещо, което е струва майка си и баща си и го караш поне 5 години. Разбираш, няма. Не бива. В зеленчука бих преглътнал някой да, нали, да по друг начин държи. Но в автомобила, в салона, в шоурума, когато става дума за автомобили, BMW. Значи, каквото и да ми кажете за BMW, хората ти дават всякакви ести. Освен това имат програма за разпознаване. В смисъл, ако Карбовски кара BMW, BMW-тата правят малко намаление, защото е Карбовски. Я виж тук и се зна да лавера за цялата мъка и живот, който съм преживял, нали? Наричат го програма за разпознаване. Доктори, тук не става дума с журналисти, доктори, спортисти и други. Да. Това е добра политика. Освен това, BMW, винаги се пазарете. Винаги. И нищо, толкова, ако искаш, някъде, да. Като почна да кажа, нали, че абе, това е много скъпо, те разбират, че журналистът е скъсан, не мога да докара до там. И те зарязват. А ти от BMW викат,
ще измислиме, ще направим. Тук така, тук е един лизинг, тук е едно, един заем. И те те увъртоват така и ти накрая ще вземеш па да се вържиш. Та в момента, това е демото, нали, на BMW в момента, което ми е... Което ми е... Кво става, бе? Еми, тук имаш такива, говориш му, мавиш с пръст. С пръст, да. Става ли чаш, намаляваш. Ето тия, ето тия дребничи, ти са много дразниш, ти след малко ще кажа, кое е най-дразнишото в тия дребни. Тоест, трябва да като караш да не ръкомахаш, защото мога пусне нещо. Не, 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 те така стои, нали. Иска само да кажа, че когато следващата страна е добронамерена, продавачите, винаги се намира начин. Лизинга има един много хубав начин. Под наем, обаче за година, мислиш така спестят много, защото покараш една година, видиш, че нещо не е наред и ме връщаш, ще взимаш нещо друго. Имаше една такава фирма, няма да ти казвам сега името, защото никога па не ми правят отстъпки, нали? Ма това си е твоя работа, говори си каквото си искаш, но... ти му казваш, каквото пожелаш. Аз в момента съм на мечтата ми е BMW, ще го кажа, просто няма друго. А имал ли си до сега BMW? Имал съм за кратко една шестица кабрио, която беше тогава и разполагах наистина с някой лев. Хубава е, хубава шестица кабрио. Абе, много ме изнерви. Много ме изнерви. Ао, какъв цвят? Не си спомням. Черна, бяла? А, не, не, беше някаква златиста. Златиста. Обаче... А що те изнервила? Защото... много се врътка. Много се врътка. И тогава им казах, дайте ми хубаво BMW, старо даже, нали, защото този човек не може да купи част винаги нова кола. Не винаги, той, малко хора може да си купат нова кола в тая прекрасна страна. Обаче дайте ми го 4x4. Това, което правят BMW-та, G-ите с върткането на задника в градски условия, те ще отрепат някой човек. Това е много опасно. Те ги трепат, нали, виж какво става? Не искам ще да говоря за това, защото колата е прекрасна, лети, чудна е, дава ти една, ето тази възможност, която ти дава, нали, преди малко. В BMW па са любезни, тя дават па за цял ден, може и за една седмица да ти дадат, разбираш, то зависи. Да, зависи как изглеждаш, нали, ако па много изглеждаш, който врътка. Състезател. Мога а ти обичаш ли да подаш гъщица или? Аз имам една много проста философия. Не желая да се движа със скоростта на най-бавния, както у нас това е традиция, не само за пътя и за колите. Аз трябва да мога да изям пътя, да стигна на време и имам няколко глоби, признавам си, за висока скорост, които майка ми просто настръхва, нали, защото тя си представя 100 км в час песента на Васил Найденов. Та исках само да кажа, любимата ми кола, случайно я купих, пак в един такъв хубав момент, и тя беше SRT на Чероки. Инженер Ташев. Моята слабост. Ми вика така, продавач. Абе, не взимай тази кола, да, вземи си дизелката. По-ефтина. Тя не беше много по-ефтина. Дизел. Защото тогава сетето беше 100 и няколко хиляди лева с един заем. Там горе-долу можехме да си я позволим, разбираш? И аз викам, не бе, тази по-ми харесва на външен вид. И аз тогава не осъзнах разликата много между тройката кола. Дизел и 6.4 бензин. Аз не осъзнах. А цвят черна или бордо? Черна. А, бордо. Черна. Стига, та. Значи има коли, на които пише, аз съм гей. Не е хубаво така. Чак па бордо. Ай, така ти харесва, бе. Да си кажеш какво ти е на душата. Да. И... В изповедалнията. Изповедалнията, да. А то мене много ми се говори за коли, защото аз имам така... Ако те изостави приятел, ако те изостави жена, качваш се на колата, отиваш по планината. И там си пости молитва. А колата ще прибере. Това е много важно. Аз се пестя от бензина, защото ти не ми платиш бензин. Да, те ми е дадоха малко празна. Ама тя не е електрическа климатика, то не има много... Дадоха ми е малко празна тук. Нямаш, аз ще ти им направиш една забележка, кажи бришката. Това вече е на хал. Вида тук, само с половин резервуар. То бензина толкова поскъпна, че на половин резервуар вече са горе-долу към 4 пенсии. Не е важно сега, Карбовски, каква кола кара. А важно е за какво мечтаете. Защото един ден се оказва, че мечтата може да се сбъдне. Работиш много, вземеш един заем, правиш така. В един момент няма и какво да ядеш. Обаче това си е нашето българско. Ние си обичаме да... Мартина, аз ще ти призная нещо сега... Аз винаги съм искал Мерцедес. Обаче не искам Мерцедес. Ще ти кажа що. Защо? Извинявай, ще те прекъснах. Защото като караш Мерцедес и той ти се кара непрекъснато, сега едно тия майка ти излез от тук, излез от там. Сещаш се? Това, което е... Ръководите в коя... Да, бута лентите. Ама той бута лентите. Ама и тук го има. Тук се изключва. Да. Тук се изключва, слава на Бога. В България, да кажа, на Мерцедес и на всички, които слагат тия ужасяващи екстри. В България маркировката е отвратителна. Много е. И когато искаш да се движиш по-така бързо или да не даваш много мигач, особено като си сам в края краищата, нали? Тогава това е голям проблем. Тя ти вика,
Мяу, не карай по този начин. Чакай бе, коя си ти бе? Алло. Аз съм те платил, ти ще ми кажеш. Дори бе. Не съм те платил, още и вече ми се караш. Та, затова много обичам при тия S-класи, така и не можа да стигна до тях, но той и не ми отива. Големия ти проблем... си млад човек, с млада душа. Големия проблем с S-класа отиваш да снимаш някакви бедни хора. Не, не. И, да, много е. Няма смисъл от това. Е, затова харесвам американските, защото американците винаги мислят за шофьора, винаги гледат да му е ефтино, защото американеца не плаща. Ние в България сме най-скъпата държава. Значи тук, като дойде някой от чужбина, вика, леле, колко ви е скъпо яденето, леле, колко са ви скъпи. Ами не се пазариме. Ти знаеш ли колко са любезни BMW и аз започна да си мисля, че мога да си я позволя. Аз явно ще си я позволя и това ме прави такъв приятно успял мъж. Общо взето, нали, това е хубаво, като да се самонавиваш, нали, че имало смисъл. И тук не става дума за... Абе, не мога да спра чистачките. Можеш. Еми, непознатата жена и непознатата кола са най-приятни. Трябва да се опипва. Да се опипва или да се опитва. И двете. То едното води до другото. Да. Добре, кажи ми примерно... Извиня, че те прекъснах, да исках само това да ти кажа. Цялата битка между тундрата и желанието, па все пак малко па да караш по-кръст, по-така плавно, по-веднъж ме вози един румънец с S-класа от Камен Брег до София. То като лодка врача спах. Плуваш вътре, масажи, работи. Ма той да. BMW го имат, бе, човек. Ами аз, и Audi го имат. Тази, не, тази няма такива екстри и затова сваляме надолу, сваляме, много пазариме се. Много е важно, ние в България, виж, имаме един менталитет много крив. Значи, мога да не имаме какво да едеме, както последно във Фейсбука излезна, че само в България, като тръгнеш да ходиш към външния кенеф, си светиш с iPhone 14. Да. И тук е същата работа. Значи, няма не. Къде да живеем, обаче колата трябва да ни е лъскава и скъпа с всички не. Екстри. Ние в България само са екстри. Не съм съгласен с тебе и го казвам аз като съвет, ако още мога да дам съвети за коли. Я да чуя. Купете си колата, която ще работите с нея. Всичко друго е абсолютно излишество. И анти-еко концепция. Трябва да си купиш такава кола, която ти е за работа. Аз ако нямах кола, ако нямах телефон, аз щях просто да едно бюро и да правя това, което ми казва някой друг. Телефона и колата, тия две технологии ти дават свободата да си мъж, да пътуваш, да работиш на 5 места, защото имаш такъв момент с колата, ходиш на 50 места. А, България не е модерно да работиш. Ако работиш, аз искам да работя. Ти трябва да си директор, нищо да не правиш, и седиш на кафето. Да. А най-добрата кола, знаете ли коя е? Коя е? Дачията. Ще ви кажа защо. Айде, защото нашия екип, аз нямам дачия, нашия екип има дачия. И когато някой те вози, може да е дачия, може да е тротинетка, ама някой те вози и той паркира, а ти не паркираш. Извиняйте, ама най-голямата екстра във всяка една кола е да няма паркираш ти. Защото... Ема ти видели какво каза Кобилкина? Отваряш вратата и викаш, аз карам от 3 дена, моля ми паркирате колата да не ви удара и веднага ти я паркират. Сега за тебе не върви. Това са такива женски екстри, нали? Да, които, да. Те и така жените ги канат на яхти, мъжете не ги канат на яхти, не мога да разбера каква е тази дискриминация. Нали? А пък всъщност ти, тъй като я поканиш, тя няма ти паркира яхтата. Ама я викаш. Да, тя дори само ще повръща на яхтата. Нали? Да. То е ясно, че той тя само се ще гади, пречи. Той я лашка, клатия, бутая. Да. Ама, Но па, нали не е предаване за яхти, нали? Не. Не си докарал до там яхти. Еми, не съм нещо... Нещо не ги карат много. Иначе аз бих направил и за яхти. Някой ще каже, Карбовски много държи да кара луксозна кола. Не. В София, за да пестим време, за да ходим на 5-6 места едновременно, имаме, екипа има една дачия, да е жива и здрава, и се качвам отзад. Карбовски се вози отзад на дачията, защото там се е вози баровец. Отзад от дясна. Отзад от дясна, да. Това е малко така смешничко, но общо взето аз няма нужда, те отиват пред дискотеките, па паркират, па вътре се натряскат, а после излизат и карат. Само drink and drive, не бараш, виж, има такива хора. Искам да стисна ръката. Между другото drink and drive вече ни държат пари. Ние сме рекламни лица на drink and drive. Аз ги ползвам абсолютно постоянно, защото само ще ти кажа. Топиш езика и викаш drink and drive. И се чуда на тия хора, бе ти пестиш 20 лева. И мани ти не си виновен, спираш на стофара, пил си едно, удря те отзад и трябва платиш и двете коли и обещетени ти взимат книжката и хиляди разпри за 20 лева. Не, това не е от страх, то е от уважение към машината, защото... Абе обичаш кръсти ли колите, личи ти, харесваш си. И по едно време работихме в нова телевизия, преди да се скараме с нова телевизия и Хамър даже карах по едно време. Хамърче? Да. Хаш двойка ли? Да. Или H3. Бойко Кафеджиев ми го намери. Абе, малкото. H3. Да. А какъв цвят? Черно. И екипа, защото се вози целият екип, нали?
викаше кораба майка, това, нали? Защото вътре се събират 5 човека, нали? С камери, с всичко, с... Нашата работа... Не му не искам, въртиш. Това е. Ето това е. Колата трябва да те разбира, но колата не бива да е интуитивна. Ето в момента те се опитат да направят компютри и коли, които са интуитивни. Абе, не дейте така. Лошото е, че трябва ти да почнеш да се съобразяваш с нея. Сега не мога ръкомахаш. Малко ето не това е. Както един мъж, който работи много, не би трябвало жената да го кара да се съобразява с нея. С децата добре, ама с нея. Така и колата не бива да кара човека, мъж или жена, да се съобразяваме с нея. Колата трябва да служи. Тя е войник, който трябва да ти свърши работа. Але, много харесвам този човек. Виж какви неща говори, точно каквито си мисля. Надявам се, няма да ми искаш ръката, нали? Не. Принципно ги харесвам винаги с големи арбеци заради сигурността. Защото колата има ли арбеци, си на сигурно място. Така че и са жената трябва да е. Харесвам малки арбеци, но малки. Да не се стига до там. Значи няма да забравя, ще ви подскажа нещо. Той не знае и не помни със сигурност, но отивам на един конкурс като жури на Playmate и той там. Обаче те всичките мадами излизат, обаче към него гледат. Мисъл към мен, аз съм жури с равен глас като него, ама съм по-такав дясно и никой не вършина. Ама обаче към господин Карбовски винаги, това е защото той разбира от сигурност и му е важно автомобилите. Не, защото съм зъл пич и казвам винаги истината, нали? И като видя една жена и най-хубавото нещо, като да кажа, нали? Ей, малко си устарела. Но това ми се изплъзва, разбираш. Ау, малко си устарела. Абе, това е нищо в сравнение с малко си напълнява. Абе, ти малко си не... Аз викам, не го казвай, бе, не го казвай, дърпай си езика. Обаче, не, той не, си го изправя. Да. И най-хубаво, много си хубава и тя като дойде, ма отдалече. И край, и край. Нали че ме говорим за коли? Да, връщаме се. Те са... Тя, освен това, тази страна ми е малко завист, нали? О, това, кои коли сменят? Това, извиняй, че те прекъсвам сега аз. Това е проблем. Ако идеш да ги снимаш с дача, ти ще кажат, помни, па то не има 5 лева, взел тая ефтина кола. Аз отидам така, дача да ги снимам. А като отидеш с S-класа, ще кажат обратното. Глебо, па то се не наял с S-класата да иде. То не има угодия при нас. И за колата, и за държавата, и за тебе. Няма, знаеш ли, кое най-много ме обижда? Знаеш ли, аз ти кажа, нещо, което най-много ме фрапира, са едно. Значи, служебни нови мерцедеси за правителството, не имаме линейки и кувьози. Затова... От тук насетне, аз, това за мен капачки, е дъното, нали? На дъното. И капачки, нали? Ние да си ядеме капачките. Капачките събираме. Да. А затова ти казвам, Филипе... Що не си купи тази държава? Ще се обадиш на трима политици, да видим, това да бъде наш експеримент, да видим кой ще се навие да ти покаже неговата кола. Ама трябва заедно с тебе да го интервюираме. Ми ще го интервюираме. Знаеш, кой ще условиме да кара и с тебе ще седнем отзад, ще му задаваме въпроси. И ще го питаме, абе ти откъде имаш пари, защото все пак знаеш, бюджетите в телевизията са огромни, ти не си отил в телевизия. Някой път така се затворят се нещата, правиш две предавания, бе, взимаш някой лев, в един момент си викаш, мога да си позволя това. Разбираш? И въпреки това аз... Може пържово. S-класа не съм... Да, може и месо. Може и месо. S-класа никога не съм могъл да си позволя, примерно. Разбираш? Дори и да не съм искал или искал, просто да имаш възможност. Няма така, 360 хиляди лева няма как сега да се дава за кола. Това мисля, че вече минава някои приличия, нали? Иначе колата е велика, няма какво. Затова отивам и като скъсан истински българин се пазаря в BMW и там са любезни и там се получат, предполагам, нещата. И трябва да кажа на Христо от BMW, че много го обичам. Защото човекът вчера реагира, аз ти казах, че нямам кола да карам и трябва да се появят с дачия. Като излезе клипчето, тогаш ще се пазариш. Ще му кажеш, задръж да излезе. Аз за какво го правя цялото това нещо? Нали сещате? Ето казаш, завиеш налево и аз ще слизам. Да ми кажеш така нещо като за последно и на драгия зрител и на мене. Пожелайте ми успех. Ама за да имам успех, нали, да карам по-нормална кола, трябва да имам успех в YouTube. Нали, това... Аз не си говорим истината в момента. Сега той ми дава възможност да покараме това чудесно BMW шестица, за да мога аз да си направя устата после за, нали, за нещо повече. Нали? Ами да. Ако... То трябва да растеш X6 и после X7. Не. Аз искам... Та кола, купе, джип, за мен е превъплъщение на свободата. Спорта, между спорта и между... И нашите пътища. Да. Да сме спортни по нашите пътища, което си е чисто обръщане винаги. Виж, резултатът е чисто обръщане. Те три булки влизат отзад и тук една четири. Не ги брой, така че три булки вече причат на заплаха. Една и половина, нещо такова. Ма чай, че една и половина, ако е на едно место, няма да е добре. Ако уникам 100 кила. За три жени, те ние с една не може да се направим. Ма то е само да личи изобилие. Не говориме за секса, говориме за това, че ако иска човек да... Някой път човек избира между жената, която обича и колата, която иска да има. Ти представи си каква гейщина е това? Какво... Чекай, че вземе някой да се обиди. Не, тук да. Става дума, че това е 68-ми пол, нали? Човек, който си обича колата.
Да, между другото, това трябва да го вкараме. В света, защото автомобила си автосексуален. Да сме автосексуални. Тя, ето ти само каза. Води ни, помага ни. Само сексуални. Защо? Пари ни изкарва. Води ни към хуите. Ники Кънчев това викаше. Ми тя ми вика, за мен е най-големия кеф. Води ме към почивката, води ме към вилата, води ме към морето. Тя вика ми прави само готиното. Да. Добре, еми, тогава много ти благодаря, че тук ме докарам. Харесвайте ни, лайквайте ни, шервайте ни, bricka.com, Facebook. Това ни беше един от най-интересните гости. Може би моя гост, който има най-много автомобили, разказа не е така, с любов към тях. Е, стига като бройки, може ти защо би, не питаш някой политик да. Колко автомобили и секретарки е сменил? Айде, а, са за секретарки. Значи най-много автомобили от най-долния клас, от горублене. Сега да не забравим нещо много важно. Да се абонирате за канала, за да гледате нещата там как ги попилява. Айде, чао. Айде. Слизам тук, че си имам работа, мерси за возенето.